Здравейте, аз съм Родор84 и сега сме в моя сервер с Хамачи, който ще бъде всъщност той ще бъде с кандидатури. След като издадете кандидатурата и ако ви приема, можете да влезете в сервера и да играете survival. Също така ще има много развлекателни неща, като например ще правя снейкове и ще давам награди. Наградите може да не са, ще помисля дали да дам или да не дам, защото това е все пак сърво и да не даваме неща на готово. И също трябва, ако искате да се кандидатирате за сервера, напишете в описанието на клипа искам и вашето име, как се пишете в Майнкрафта. И след това ми вземете скайпа, аз ще го оставя в описанието. И ме потърсете и ако имате готова кандидатура, ми я пратете по скайпа или я качете в интернет на вашия профил. И това беше от мен. Надявам се много хора да влязат в сервера. Не баш много хора, ама все пак да има нещо. И довиждане.